Как може да намалим задълженията си по съществуващ ипотечен кредит или потребителски кредит? Има няколко варианта. Единият е чрез частично погасяване на задълженията по главницата ни. Отиваме в нашата банка, имаме определени пари, препоръчително е да бъдат поне 6 месечни вноски и погасяваме частично. При това положение ще ни дадат избор да намалим вноските, които дължим, месечните вноски, или да намалим срока, който ни остава до края на кредита. Има и вариант за пълно погасяване, в което направим пълно погасяване и закриваме и заличаваме ипотеката или закриваме потребителския кредит. Оттам не дължим никакви лихви, а плащаме това, което в момента дължим главница и лихви до текуща дата на текущия месец, т.е. момента, в който отидем да погасяваме. Друг вариант за намаляне на нашите задължения чрез рефинансиране. Тук ще ви кажа една тайна. Така, единият вариант е да си останете в банката, в която сте. Как може да стане това? Просто отидете в банката, проверят дали има условия, дали ще ви кажат или не, дали има по-добри лихви и така нататък. И тайната е всъщност, че може да отидем в няколко различни банки, да вземем при тях текущи условия, лихви, промоции, какви са вариантите и с оферта от друга банка. Единият вариант да се върнем в нашата банка и да ги помолим да ни намалят задълженията и другия вариант да го направим в друга банка. Специфичното там е, че ще е необходимо повече време и е добре да използвате кредитен посредник. А защо? Защото ще помогне с документи и има един период, има време или така наречен тайминг, в който трябва да се осъществят действията. Първо, второ, трето, какви документи се скара, как да се договорят с нотариус, как да се договорят условията, има особености. Като, например, че там имаме вече оферта, пускаме за предварително одобрение, подаваме искането, ако не устройват условията, лихвите, всичко и дойде договора, който е, проверяваме, прочитаме го, ако сме съгласни, оговаря се нотариус, набавяме всички необходими документи, тежещи за 10 години, член 87 за липса на задължения по допуск, удостоверение за семейно положение, че липса задължение, семейно положение, скица или схема на имота. Основно са тези документи, евентуално и тези за 10 години. И разбира се, да, това са основните документи, с които може да направите рефинансиране.